Здравейте, ето ме тук. Това е финала на турнира. Ами в този епизод май ще съм финала, нали, понеже ми стана много дълъг. И реших първо да снимам. Нали, казах, че ще снимам този миналия, втория епизод, който ще го кача. И ще го кача и след това снимам този, но реших да ги снимам и двата и тогава да ги кача. Еми да започваме с финала. И те ще са с този екип, а ние са жълти. Да, няма се бъркаме, мисля. Добре. Финалът започва сега. Това е финал на турнирът, който кой ли ще победи, не се знае. Не бе! Какво направи бе? Ти от ли си? Добре, сега ще спечеля ли? Не се знае. Може би, да, може би не. Не, тя нашите просто са... Моят отбор са пълни словаци. Стига да е. Просто ужас. Сега да видим какво ще стане. Първото по време май сме 0-0. Ако на финала стигнем до Дуспи, просто че... Не, точно май наистина ще стане така. Какво ще тях да казвам? Добре, що не тръгна към нея и не би да правиш тук шпагати. О, боже. Нашия борса просто... О, добре, това вече е гол. Ще пробвам да задържа резултата до края. Така. Даже и да вкарам няколко гола. Ами сега да видим. Още една информация да ви споделя. На другият ми канал, който ще качвам от лаптопа ми, може би ще започна с ним на League of Legends. Но може би ще от след Нова година. Защо ми го зачетохте, бе? Не, просто ужас. Тия от FIFA са уникално глупави. Тоест от EA Sports, създателите на FIFA-та. Как може така да ме прецакат? Това ако е до 90-та минута и сме 0-0 и може да ме бият, там знаете от общи резултати, такива неща, и могат да ме бият, просто ще се гръмна, ако така вкарвам и не ме го зачитат. Много прецакващо това. Какво съм виновен сам, че създателите са такива. Ама нищо, вода ги с 2-0. Кога направиха смяна? Не знам. Сега да видим. Този как тича тук на седмицата от нашия отбор? Дуспа! Така. Сега убих. Да, знам.
О, добре, вкарай. Помислих си, че фалт и просто ми идваше само. Всъщност един матч май по 5 минути. Нещо такова. Или по 2. Ма не ми се вярва да е по 2. По-скоро 5. Мале, просто ужас. Добре, ако сте гледали миналия клип, в него видяхте там последния матч, полуфинала. Нали, както казах в миналия матч в полуфинала, той най-много ми вървеше. Вкарахме 7 гола. Вкарах 7 гола, 7 на 0 завърши. Нали, те са бегинер, но мисля всъщност не съм замислял да ги дигна, но сега ще им дигна, нали, лево. Там на трудност. И мислих си, че това ще е първият клип, в който няма прекъсване. О! Мале, късваше го, не! Не, това е просто уникално смешно. Нали, започнах да казвам, че мислих си, че това ще е първият клип, който ще е без прекъсване, но явно няма стане. Зимата ваканция си скъсвам от клипове. Тото наши май видяхте какво коляно набина. Какво коляно набина вратаря. Аматьор. Аре да видим. Чакай, бе. Не мерите, бе. Отдавна трябваше да им дигна лево. Без искам го скипнах. Голяма работа. Втори лево ми стана отбора. Какво 3 пакета? Мале. Това просто уникално. Какво? Не искам коментатор. Изобщо. Въобще. Кубост. Буст. Кубост. Той ще. Нали, само него съм отключил. Преди бях отключил повече, но... И кога станаха 4, нали? 3 уж. Всеки път ми спадат все по-добри и по-добри. Сейфо. Нещо... Фифта им върви на късмет. Помислих си, че е по-богатва и... като видях, че е 70, значи... И че е десен бек. Пак ще ги взема всичките. Вижте колко добре вече почнаха да си падат. Помислих си, че е 93. Това ще го се взема. Това. Този дали го взема. Ще го взема. И какво друго ще взема? Нищо. Бронз пък. Да видим по-тук, какво ще ни спадне. Дриблинг, добре. Сега ще взема този. Той ще го взема един. Това.
това. Другите искам да ги трансферна. Но не става. За такъв имам пари. Ма ще се върна за този златен. За год. И то ще ми дадат още сигурен съм. Трансфер маркет. Купайте ми, не искам плеерс. Нямам много пари. Добре. Ами... Сега да се правя тук става. Какво в F16 Ultimate Team? Не. Ако се конектна в Facebook, ще ми дадат. Разбира се. Добре, що толкова бавно зарежда. Окей. Ето сега аудиото самата игра. Всъщност не искам сега. Аре, какво ти става? Ето фифата се оправи. И сега ми дадоха пакет. Втори лево. Yes. Какво имам много в такова? Ама аз си го пусна, бе. Що пак ми излиза да си го такова? Год пак ли? Мале. Взимах всичките. Не, днеска уникален късмет. Какво да кажа, просто нямам думи. Моят късмет днес. Уникален. Понякога, нали, изобщо нямам, но понякога имам уникален късмет. Добре, то, що не съм сложили първи. Разбира се, че ще играят. Вие лудели сте. Да не играе. Мина. Постижение. Надминах. Отдясно ще този. Но от голд паковете просто... Това съм резерва. Така ме по-удобно да стоя. Вратар. Той ще е резерва. Вместо този. Ето ми го най-силния до сега. То всъщност да го сложи тук. В средата. А този вратар, колко си? Дали ще последното? Не по-слаб е, значи няма съм. Не ми трябва два вратар. Какво стана?
че не ги искам, после ще и трансфера. Този 67. И ще го сложа ли тук. В резервите може би трябва. Но не съм го сложил. Мисля си, че на място на вратаря съм го сложил. Този ми треньор. Аз си сложа ето е. Що може, бе? Не знам. Такива неща. Добре, малко тренинг ще сложа. Тук какви има? Не, да сложа. Купай. Нашата куп играе с тази топка. Отбора ми се подобри драстично. Сложа на тоя. Ще му сложа тренинг. Дриблинг. Този пасове и този напред, това други фитнес. Да видим на то ми изглежда, че ми трябва малко фитнес. Такова. Този съм сложил. Той ще му сложа. Този. И 60. На този, айде. На си кефи там. Добре, играчите ми са... Добре са. Да не стане голям клип, ама и той стана голям. Ще отворя още 4 пакета, значи ще стане пак голям. Нали поне беше интересно финала. Взимам. И всичките. Тук няма спадъци, понеже виждате какви са пакетите. Този ще го взема. Той изчела. Ще го взема. Ето направо трябваше да натисна всичките. Всички треньори ги взимам. Не знам защо. Другите всички са за продажба. Там не е за продажба, и дам някъде си. Това. Я да видим, ако по-отделно ги продаваме. Пак нищо. Нямам пари за това.
това беше всичко от този клип. Ако ви хареса, нали харесате го, абонирайте се за каналът ми и нали ще снимам още поредици и на други игри. И това беше. Чао!